всички заедно казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въведи в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и до веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сина и Святому Духу, ни Христе во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христе Боже, благослови нашия път, нашия ден и нашите начинания. Изпрати ни мирни срещи и добри другари. Проводи ни своят ангел, пазител, който ни предпази и запазва от всяко зло. Както си го изпратил на Твой раб Тодия по пътя му, защото Ти си пътя, истината и живота, и това прославяме Тебе, Отца, Истина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Лек, приятен и благодатен път на всички ви желая. Тръгваме по маршрут град Суец, минаваме по Суецкия канал и по Суецкия канал отдолу. Няма да преляваме, бойте се. Оттам ще влезем в един друг континент, как се казва? Азия. В Азия. Сега се намираме къде? В Африка. От Африка отиваме в Азия. Как стоям? Ето е рафинерия. Това ли е куртата на ляво? Я вам, тата, расскажу, на что мы куда сейчас. Вот эта карта, которую вы сейчас видите, это карта Синайского полуострова, в которой мы сейчас едем. Да, мы еще находимся сейчас так, ну, на этот Суэцкий залив, ну, в город, который я вам сказал, что называется Энаэни Сохна или Горячий Источник. Горячий Источник. Мы едем сейчас, на голова, Суэцкий залив, как город называется Эль-Суэс. Город называется Суэс, который носит имя Суэцкий канал. И через город Эль-Суэс нам нужно через, чтобы пойти на Синайский полуостров, нам нужно ехать через Суэцкий канал. Там есть туннель называется туннель Ахмад-Хамти. Длина вот этот туннель почти так 2,5 километров, 3 максимальных километров под Суэцкий канал. И сразу мы будем на Синайский полуостров, и сразу мы будем в Азии. Мы сейчас, пока мы в Африке, через туннель, когда мы будем на Синайский полуостров, сразу мы будем в Азии. Хорошо? Чтобы так вы знаете, что вот эта ваша экскурсия включает два континента. Мы уже так были в Европе, приехали так это в Африку, и сейчас мы едем в Азию. Три континента, одна в неделю, это очень хорошая, такая хорошая программа. Да. Суэцкий канал – это монастырь Святой Екатерины. У нас было на Суэцкий канал только была одна дорога туда и обратно. И 5 лет назад наш президент, его зовут Сиси, который уже так был после революции, он построил так другая дорога, чтобы так это корабль, можно так ездить так туда и обратно, чтобы так недолго ждать. Недолго раньше, но бы можно так и ждать на месяц, или что? Очередь. Суэцкий канал, вот это, который соединяет Средиземное море и Красное море. Длина этот канал 169 километров. 169 километров. Соединяет от борта Саида, то борт находится на Средиземном море с Красным море. Вот это план, уже был давно во времени фараон,
до просто во время фараон они соединяли река Нил с Красным морем. Но канал называется Сизус Торис во время фараон, его зовут Синусерт. И во время француз, когда Наполеон Бонапарт захватил Египет в 1798 году, до 1801, но у него был такая много такие архитекторы, инженеры, которые они подумали, чтобы соединять Средиземное море и Красное море на этот канал. Был много идей, но вот эта идея остановилась, потому что они так думали, что Красное море, он такой выше, почти 11 метров, чем Средиземное море. И потом они забыли про этот идея, и во время тоже французы, которые жили после Наполеон Бонапарт, инженер, его зовут Дилисепс, он сам подсчитал это и видели, что это они вообще ровно. Они ровно. И они начали копать этот канал из египтянин сами. Так, конечно, в это время не было такое модное или современное оборудование. Они вообще много погибли на этот канал египтянин, чтобы строить этот канал. 169 километров египтянин сами копали, чтобы соединять Средиземное море и Красное море. И сейчас этот канал, это считается самый главный и самый известный канал во всем мире. Потому что все корабли приезжают через Средиземное море из Европы, через Суэцкий канал на Красное море, Азия конечно, Китай, и соединяют вообще так все в мире, все в мире вместе. Но если другой канал тоже так, это, ну, такая известная, вот этот канал Панама, который соединяет только два континента, Северная Америка и Южная Америка. И иногда она вообще закрыта, и она узкая очень, не как Суэцкий канал. Хорошо. Но это город Святая Катерина, который носит имя Святая Катерина. Там самое главное место на этот город, монастыря Святая Катерина. И там есть очень известная гора, гора Моисея и гора Святая Катерина. Гора Моисея – это гора, которая написана в Библии, гора Харив или Харивур. Это гора, которой Моисей получил и скрижали веры и разговаривали с Богом на этот гора. И на восток эта гора, есть другая гора, носит имя гора Святая Екатерина, а где они нашли мощи Святой Екатерина. Вот этот туннель называется туннель Ахмад Хамди. Ахмад Хамди это был генерал, главный генерал во время войны с Израилем в 1973 году. Поэтому они, когда они строили вот этот туннель, они сразу звали этот туннель, туннель Ахмад Хамди. Мы сейчас по Суэцкий канал. Мы сейчас едем так через Африку в Азию. У нас сейчас, так как новый президент, построен несколько туннелей, но пока они еще не готовы, не открылись, но это скоро будет так разных туннелей. Теперь я могу сказать, что я сдам добро пожаловать в Азию. Мы уже сейчас в Азии, а не в Африке. Моя военная база, вот там. Я тут вообще жил один год. Казарма. В пустыне каждый день доставался вообще в 4 утра до вечера. 30 километров отсюда будет это место, называется Аюн Муса или Моисей Источник. Это место, которое Моисей и его народ были после открыли Красное море, первый шаг для Израиля, для Моисея на Синайском полуострове. Тут, Аюн Муса. Мы будем отдалека, будем так, я вам покажу это место, и там еще так будет так это блокпост.
тут, на это место, все Моисеевы народ, они тут жили и боевили с источник вода, чтобы они так можно выбить. И до настоящего времени источник уже нескольких, почти семь источник уже так находится. Это где-то была так вода, и Моисеи, его народ, они уже сидели и жили почти так недолго. Вчера видахте филм за Моисей. Когато първоначално минаха през Червено море, това място, откъдето са дошли от арабската пустиня, идват насам, минават през Червено море и това е първата станция, където слизат. Тук се установяват. И от тук тръгват към Синайската планина, където Бог ще даде му на Моисей да се Божи заповеди. Ние пътуваме по пътя на Моисей. Ние сега вървим по пътя на Моисей. На това место, ако видяхте вчера на филма, по едно време той им каза, прибили се по шатрите си и никой да не излиза тази нощ. И на сутринта заваля манната небесна във вид на снежинки. Помните ли си? Да. Те я събираха и каза, събирайте си колко искате за деня. За утре не събирайте, защото и без тази червя, ще се спириш. И когато ужадняха след време, Моисей тук удари с жезъла не един път, както беше го казал тук, а два пъти и това беше причината той да не мине да не види обетова, само видя обетованата земя, без да влезе в нея. Сега разбрах ли го вече? Защото на маната не беше, защото където от скалата потече вода. Знаете ли как е догматика на пети глас, деца? Симеона, къде си? Догматика на пети глас как беше? Не. Как Моисей разделя морето на две и оттам минават по сухи нозе Израел. Нали? Това е местото, откъдето Моисей идва от пустинята към Синайската планина. И ние пътуваме по този път, който е минал Моисей. Сега отиваме към тази Синайска планина, в подножието на планината, както ви казах преди малко, нашия изкуствовод се намира манастира Света Екатерина. Той се намира на 900 метра над морското ниво. Шарем Шейх е най-близкият курорт на Червено море. Само... Вот на трети, тут тоже так есть монастыря, он соединяет из монастыря Святой Екатерина, это 97 девушек, это тоже греческий православный монастырь через 1 километр. Вот сейчас будет направо. Седемте девицы означают седемте еврейки, които живеели тук и които дошли на кладенеца да си лият вода. И тук Моисей с
се запознава със своята съпруга, Сепфора. Това се казва седемте девици. Да. Сепфора. Сепфора, да. Да, да. Той е дъщерен манастир на манастира Света Екатерина. Еще есть здесь в город Света Екатерина, кто живет тут в пустыне, это бедуины. Бедуины, да? Сега напред, виждате, че става година, още по-високи скалите. Ние ще скачим на 900 метра височина. Да, няма се. На Червеното море. И оттам се изкачваме до 2285 метра. Връз Муса. Филомея Кадаро. Ай, мама, а? А? Вот это Камила, Камила. Вербнут. Камила. Гамина, Гамина это по-арабски красивая. Подождите по автобусу, пожалуйста. И вече сме пред манастира. Там можно. Скажи ему. Манастирът Света Екатерина е притегателен полюс за поклонници от древни времена. Той съчетава в себе си Стария и Новия Завет. Това е земята на Мойсей. Мястото, където Бог говорил на човека, на Мойсей, на планината Синай. Тук са се подвизавали велики отци на църквата и православието. Множество добродетелни подвижници и монаси просияли на това място. Много са чудесните събития станали тук. Действително човек усеща благодата, с която е напоено. Градът, до който се намира манастира, също се нарича Екатерина и определен за паметник с културно наследство от ЮНЕСКО. Историята на манастира е една 1500 годишна история. Минал е през много препятствия, през трудности поради появата на исляма, но Бог поискал този манастир да просъществува 1500 години и камбаната да бие непрекъснато и кандилата да не угасват никога, ама никога. Манастирът изпраща две послания, че без вечно съществуващия Бог няма да има мир в живота ни, нито рай. Жив е Господ Бог и само в Него можем да сме живи и ние. Манастирът дава и второ послание, че заедно може да живеят християни, бедуини, мюсулмани, народи, вероисповедания и догми. През това място е минал и стареца Паисий Светогорец. Той го обикнал много. Дори някои по-възрастни бедуини са го виждали в действителност и впоследствие разказвали на децата си за този старец, че ходел бос и оставял този тих повей. Човек, който не знаел арабски език, не можел да комуникира с човешки средства, но могъл да изпълни сърцата на хората по един таинствен начин. Това е още едно послание на Синайския манастир. Манастирът Света Екатерина е фар на православието в сърцето на пустинята и то много важен фар.
има едно голямо духовно наследство. Света Екатерина на планината Синай държи неугасимо факела на православието 1500 години. Света Екатерина на планината Синай е един гръцко-православен християнски монашески център с непрекъснат духовен живот 17 века. Величествената пустиня на Синай има очарователна красота. Някои твърдят, че получил името си от Сен, което означава зъб, поради формата на върховете му. Други пък споменават Син, богинята на луната, които почитали древните обитатели на пустинята. Аскетическият живот в центъра на пустинята на полуостров Синай започва в края на III век, като запазва характерните черти главно от епохата на Юстиниан. Монашеството е наистина от голяма древност. Имаме изключително много доказателства, че още през 300-та година, плюс-минус 10 години, е имало монаси около мястото на горящата, но неизгаряща капина. Това събитие, това чудо на капината символизира Пресвета Богородица според тълкованието на всички свети отци. Ето, нашата група се намирала пред неопалимая капина. Тази, за която ви разказах преди малко в музея, където бяхме. Капината, пред която Моисей се събува в бущата. Корена, чуйте малко, корена на капината се намира тук под апсидата. Където с вас се поколихме и събухме ние обувките. Там е стария корен и от тук издънката е пораснала навън. Обградили са, защото ние хората, по кой сме са като козите. Всеки фаща и дърпа клончи. Нали? И се науча, ма не се дигай, това пускуван от околници като нас. Да. Всеки чупи клечки и мисли, че ще фане нещо. И дотиваме към извора или кладенеца на Моисей Сепор. С термина Синай се обозначава върхът на един от големите синайски планински масиви. Имаме приблизително 10 такива огромни планински вериги с височина над 1000 метра. Тук, около Светата Капина и под планината, където Бог дал 10 заповеди, се събирали първите монаси. Било създадено първото братство, един вид скит. А около и по-далеч имало уединени килии на пустиници монаси, изолирани далеч един от друг, за да се изразяват свободно в молитвите и в песнопенията и единият да не чува другия. След многократните нашествия на варварските племена, монасите се отправили към Юстиниан с искане да ги охранява. Юстиниан, имайки благоговение, решил да направи един манастир, т.е. едно здание, което да ги защитава и от нашествията, но и да пази всички онези неща, които са необходими, за да съжителстват монасите, които живеели наоколо. Постепенно така е станало. Да се събират в този централен манастир, който бил същевременно и отбранителна крепост. Защото имало и войници, т.е. стража, която пазила мястото. И имало задължение да пази монасите и областта. Манастирът бил на границата на Византийската империя и тази крепост и цялото това усилие на Юстиниан имало и политически характер, за да се охраняват границите на тогавашната голяма империя. Строежът бил започнат в средата на 6 век и в края му бил завършен. Първите исторически лица, които имаме от синаксара на църквата, са свети Галактион и света Епистимия. Дошли тук, избягвайки шума на света,
търсейки безмълвие и уединена връзка с Христос. Така започва монашеството тук с подвижниците и учелниците. Крепостта се строи в епохата на император Юстиниан. Много пъти в патериците и Синаксара се споменава за отците от крепостта. През 11 век има разцвет на монашеството на Синай, но е налице и арабското владичество. В този период монасите се принуждават да превърнат трапезарията на манастира в джамия. В апсидите още съществуват кръстове, които показват, че първоначалната употреба не била за джамия. През 6 век монашеството процъфтява. Разбира се, за това допринася присъствието на великия духовен водач Свети Йоан Лествичник, чието съчинение е най-голямата и най-добрата анатомия на душата. Неговото присъствие било положително за развитието на монашеството и за отците, които се събирали около този духовен водач на спасението. Монашеството се развило и не само манастирът започнал да процъфтява, но имало и няколко скита, като този посветен на 40-те мъченици, този на свети безсребреници и естествено скита в Тола, където пребивавал свети Йоан Лествичник, който бил съставен от постници и отчелнически килии. По този начин патерикът на Синайския манастир се обогатил с разкази за чудесни събития. Развивайки се постоянно, монашеството на Синай придобило авторитет не поради историчността на областта, а поради светостта на отците. Соня, това е Синайската планина зад нас. Далечината е върха, света е Екатерина. Готово, супер. 2622 метра е света Екатерина. А цялата планина, най-високия върх е висок 2200. А, не, но е 1600. Готово. Крепостната стена е дело на Стефан А. Илисеус, архитект на Юстиниан, за да предпазва монасите, които живеели около горящата капина. Мястото на капината съвпада с това на Светата трапеза, която има за основа не свети мощи, а корена на Светата капина. Това е капината, която видял Мойсей да гори и да не изгаря. Капината символизира Пресвета Богородица. Както капината горяла и не изгаряла, така и владичицата приела огъня на божеството и не била изгорена. Тоест, приела целия Христос и не изгоряла като човек. Реалното място на капината не е това, което виждате, а е в параклиса на Светата капина, там където се извършват монашеските пострижения. Приблизително през края на 6 век и началото на 7 век, отците добавили към католикона параклиса, посветен на Светата капина. Има се предвид, че източното крило не е съществувало, а на това място било капината и под нея Светия престол. Но през 11 век, поради поройните дъждове, била допълнена и източната ниша на параклиса и така получила завършен вид. Днес корените на капината са в храма на Благовещението на Пресвета Богородица, а дървото е пропълзяло до тук, за да може да живее на светлина и слънце. Тази капина е автентична и е единствената капина, която съществува в областта на Синай. Очевидно е единствената, защото е едничка и е автентична от епохата на Мойсей.
Много знамения са станали тук и много хора са виждали чудесни събития. Преди време едно момиченце я видяло да гори и да не изгаря. Както света Елена, така и император Юстиниан посветил храма и манастира на света Богородица. Съборният храм на манастира бил построен от същия архитект едновременно със стените. Католиконът има една своеобразност. Негов основател е византийски император Юстиниан. От това, което заключават историците, градежът на храма започнал приблизително през втората половина на 6 век, 545 година. Католиконът е трикрилна базилика, като средното крило е по-широко, по-светло и по-високо от другите две. Двете крила са отделени от два реда колони. Не е случайен броят им 12 колони, които се виждат след иконостаса и обозначават 12-те месеца на годината. Ако обърнете внимание, ще видите горе върху всяка колона по една икона, която носи името на някой месец. Това са светците на всеки месец и през целия период гори незагасващо кандило пред иконата на месеца. Когато месеца се сменя и кандилото на отсрещната икона, защото се менят срещу положно. Долу в основата на колоната има един орнамент, който се покрива от мраморна плоча, която има кръст. Зад тези орнаменти има свети мощи и това не е случайно. Символиката е, че колоните на църквите ни са светците и мъчениците, но това е една утеха за отците, които се молят и така не се молят сами, а се молят заедно с светците, които присъстват в храма. Иконостасът е от 1612 година. Той е бил изпратен като дар от Крит, от Хандака. А иконописецът на иконите е благочестивият синайски монах Еремия. Изобразява Христос пред света Богородица на трон. Свети Йоан предтеча, гледащ към Христос, и за пръв път света Екатерина се изобразява официално на икона като ктитор и устроител на манастира. Пред иконостаса има 4 свещника от Ененберг, Германия, от 1819 година, а върху тях има 4 големи свещи, дар от Русия. Отците не са ги палили досега. Съществува предание на синайските отци, което гласи, че ще се запалят, когато се отслужи света литургия в света София в Константинопол. От тавана на католикона висят 130 кандила и 7 големи полилея. Много от тях са дарове от царе императори. Голямото кандило с драконите е дар от Ипсиландис, гръцки политик и офицер. Подарил го е след въстанието, защото по предание манастира дал уловните листа от покрива, за да станат на куршуми за освобождаването на отечеството. Излизайки от храма ще видим две първи врати. Четирикрилната порта е от 6 век и е от ливански кедър. Върху вратата са изобразени растения, цветя, плодове, които символизират рая. Отгоре пише: това е Господнята врата. Праведниците ще влязат през нея. Втората врата е от епохата на фатимидите и е изработена по такъв начин, че едното дърво влиза в другото и не се използват пирони. Само върху первазът на вратата са запазени очертанията. Стоят и белезите на кръстоносците, които минавайки от тук намерили храма затворен и понеже не били православни и не можели да се черкуват в него, обезсмъртили имената си върху външната врата на храма. Така останали символите на кръстоносците. Що се касае до пода, той е от 17 век, изработен е много финно.
По-старият бил, както ни казват археолозите, от редуващи се плочи. Една мраморна и една гранитна, както било естествено да се използват материалите от тази област. Днес съборният храм е украсен с тази превъзходна мозайка, където всеки мотив има различно очертание и е много трогателно, когато човек го гледа. Това придава разнообразие в храма. В апсидата на Светия престол се е запазил в отлично състояние прочутата мозайка на Преображение Господне. Това е най-древната и една от най-хубавите мозайки на Източната църква. Състои се от приблизително 500 000 мозаични парчета. Планината Синай се нарича Богошествена планина. Тук, в това свещено място, Бог се открил на Моисей. Пред нас виждаме една равнина, която се нарича Раха. Там, по предание, лагерували израелтяните, когато тръгнали от Египет, минали Червено море, стигнали до тук, устроили си лагер в тази равнина и Моисей се качил горе на Светия връх и останал там 40 дена и 40 нощи, събеседвайки с Бога. След 40 дена Бог му дал двете плочи с 10 заповеди. В дните, когато Моисей отсъствал, израелтяните, мислейки, че е погинал, поискали от пророк Аарон да им направи златен телец. Той им го направил и те започнали да му се покланят. Когато Моисей слязал от Светия връх, видял, че са направили този идол, разгневил се, хвърлил плочите и ги счупил. След това се качил отново и останал 40 дена, за да му даде Бог отново 10 заповеди. Както е тази долина тук, от другата страна на Светия връх се намира друга долина – 40-дневната. Там е скалата, която Моисей ударил и потекла вода, когато израелтяните изпитвали жажда и нямали вода за пиене. Бог казал на Моисей да удари скалата. Тази скала съществува и до днес. Ясно се виждат белизите, откъдето потекла вода за 12-те Израилеви племена. За да се стигне до камъка на Моисей, се преминава през каменната 40-дневна долина. Това е път на разстояние половин час от манастира Света Екатерина. Този камък е тук близо 3500 години. Това е камъкът, който Моисей ударил с жезла си и оттук потекли потоци вода за нуждите на израилския народ, който тогава наброява близо 2 милиона души. Водата текла много години. Самият камък свидетелства за чудото, което Бог направил на израелтяните, защото са останали неизличими следи върху него от водата, която е текла тук. Бог искал този камък да остане така, както е, и да свидетелства за това чудо, което станало тогава и което описано с голяма точност в книга Изход, 6 глава, 1-7 стих. Това е едно от най-големите чудеса, които са станали тук. Едно събитие, което има връзка с Моисей, е, че Бог го извикал на Светия връх да му даде 10 заповеди. Там, където Бог дал на Моисей плочите с 10 заповеди, е второто явяване на Бога. Първото явяване станало долу при Светата Капина в манастира. Светият връх или Моисеевата планина, както я наричат местните, е на 2240 метра над морска височина и е на разстояние 2 часа пеша от манастира. На Светия връх има храм Света Троица, построен с камъни от храма, който бил построил Юстиниан. Достигането до върха става до определено място с камили, водени от бедуин. Струва 30 долара. Традиционният път
се състои от приблизително 3750 каменни стъпала. Другия път е периферен, създаден през 11 век от управителя на Египет, Амбас Паша I. Сакралността на планината Синай в съчетание с внушителната тишина на пустинята привлякла много от първите християни, които търсили уединение, молитва и святост. Синай е свързан и с света великомъченица Екатерина. Както е известно, света Екатерина била дъщеря на управника в Александрия. Имала твърде много кандидати за женитба. По-скоро майка ѝ се погрижила за много кандидати. Тя самата имала особена телесна красота и интелект, но и мъдрост. Не било толкова лесно да приеме който и да е посочен от майка ѝ богат и славен кандидат. Винаги била сдържана. Очевидно майка ѝ била от оглашените, тъй като отишъл при един старец и му казала, че дъщеря ѝ се затруднява да си намери съпруг. Той казал: «Добре, доведи дъщеря си, за да я видя». След като и света Екатерина казала, че не иска никой от кандидатите, той и казал: «Добре, аз ще ти покажа някой много добър». И започнал да описва нашия богочовек Христос. И красив, и хубав, и богат, и мъдър, и свят, и добър такъв човек няма. Така започва историята на светицата. Повече нищо не е казал. Дал и обаче една икона на Пресвета Богородица, Врефу Кратуса, която държи Христос като младенец и върви в стаята си, помоли се и ако е Божия воля, Бог ще ти покаже нещо повече. Света Екатерина си тръгнала, отишла в стаята си, молила се дълги часове, накрая се уморила, заспала и видяла сън. Вижда Христос, а тя се опитва да види лицето му. Той обаче отвръщал лицето си от нея. Пресвета Богородица казала на Христос: «Виж, тази девойка е Екатерина». Но Христос и казал: «Не, да си ходи, черна е». Защото още била езичница, затова Христос и казал да си ходи, защото била черна. Пресвета Богородица казва: «И какво трябва да направи Екатерина, за да ти хареса?» Христос отговаря: «Да отиде при стареца, който й даде иконата, и каквото я посъветва той, това да направи». На другия ден света Екатерина отива при стареца. Разказва му съня си, а той и обяснил: «Знаеш ли, избягва от тея, защото вярваш в лъжовни божества, в идоли». След това света Екатерина се кръстила и станала християнка. Не след дълго монахът отново и дал иконата, за да се помоли. Моли се света Екатерина, отново вижда света Богородица с Христос, второ усъновидение. А Христос не само не избягвал Екатерина, а я гледал с усмивка и радост. Пресвета Богородица казва на Христос да погледне света Екатерина и той казва: «Наистина е много красива, защото вече изчистила образа си, е станала християнка». Света Богородица отново казва на Христос: «След като ти харесва, дай и пръстен, за да бъде винаги твоя невеста». Това е причината, поради която манастирът дава на поклонниците, на православните християни, един пръстен, когато идват тук и се покланят на мощите на светицата. Когато света Екатерина се събудила от този сън, наистина носила пръстен на ръката си, дадени от Христос. В Александрия тя вече започва да говори безстрашно за Христос, предизвиква гнева на император Максимин, който бил идолопоклонник. Той казва да спре да говори за Христос и да отиде и отново да се поклони на идолите. Света Екатерина не се подчинява и императорът я затваря в тъмница. Извиква 50 оратори, езичници, най-добрите в неговата империя, така че чрез публичен диалог със светицата да се опитат да я върнат към вярата в идолите с помощта на аргументи.
Диалогът започва пред народа, но тогава света Екатерина, използвайки също древни гръцки текстове, убедила 50-те мъдреци, че Христос е единствения истински Бог. Ораторите се убедили от аргументите, които използвала светицата, сменили своята вяра и се поклонили на Исус Христос. Императорът научил, че 50-те мъдреци са станали християни и ги хвърля в огъня, а света Екатерина затвари отново в тъмницата. По-късно Августа, жената на императора, отива в тъмницата, посещава светицата и изповядва и тя вярата си в Исус Христос. Императорът научава за това, убива жена си Августа и я обезглавява. След това Порфирий, военачалника на императора, става също християнин с неговите войници и отиват и погребват жената на императора. Императорът научава за това, разгневява се много и дава заповед да отрежат главата на света Екатерина. Това се случва и света Екатерина загива мъченически. На иконата ще видите, че до светиците има колело с ножове, което е част от мъченията, които претърпяла от император Максимин. Присъдата била изпълнена, отсичат главата й. В книгите пише, че тогава станало чудо. От врата й не потекла кръв, а мляко, което показало чистотата на света Екатерина. И второто чудо е, че ангели взели тялото на света Екатерина и го занесли от Александрия, където станало събитието. Тук, в Синай, на върха, света Екатерина. Поставили тялото там горе и то останало там доста векове. Колоната, на която отсекли главата и се пази до днес в храма на Александрийската патриаршия, там където бил ръкоположен за иеромонах свети Нектарий Егински. За храма в Александрийската патриаршия ще направя отделен видеоматериал. Е, Соня, това е Синайската война зад нас. Далечината е върха, света Екатерина. Готово, супер. 2622 метра света Екатерина. А цялата война, най-високия върх е висок 2200. По-късно, през 6, 7 или 8 век, света Екатерина се явила във видение на един от отците на манастира и му казала, че на върха се намира нейното тяло, да отидат, да го намерят и да го донесат долу. Отците отишли, намерили тялото и го донесли в манастира и от тогава посветили манастира на света Екатерина. Според едно предание, тук има значение и връзката с Синай. Тя се помолила тялото й, бидейки невеста Христова, да бъде отдалечено, да не бъде намерено, да не бъде осквернено от света, така да се каже. Ангели взели тялото й, съгласно преданието, и го пренесли на най-високото място в Египет, което е Синай. По-късно отците намерили тялото й, което било изцяло нетленно, непроменено от деня на смъртта й. От тогава, поради идването на тялото й, манастирът получил своето име. По-късно, чрез кръстоносците, които идвали тук на Синай да се поклонят на мощите на света Екатерина, нейната слава още повече се разпространила и на запад. Тук в манастира се пазят части от тялото с кожа върху тях, което показва, че светците са живи. Много пъти по тази кожа се появяват капчици, излъчващи дивно миро. Това, което наричаме мироточене, което винаги съществува, но в определени случаи, където един го усеща, друг не, или зависи от благоговението на вярващия, или от благоговението на всички монаси заедно. Така манастирът света Екатерина има това голямо съкровище, нейните свети мощи, които мироточат. Стават много чудеса, които света Екатерина прави. Много пъти някои дечица, идващи на празника в манастира, монасите след като ги прекръстват със светите мощи, оздравяват.
Много бездетни двойки с помощта и благословението с пръстена на света Екатерина придобивали деца, а дълги години нямали. Непрекъснатият исторически ход на манастира Света Екатерина на планината Синай е запазен и представен в хранилището на манастира. Къде отиде Соня? Снимай тази гостиница. Това е нещо безценно. Намираме се в светото хранилище на манастира. Тук има богата колекция от икони, света утвар, одежди, ръкописи и други реликви, които са единствени в света. Да. Може вдолу в магазина, всякъде ще отидем в църковния магазин, продава такива икони, ще ги покажа. Те са така освежени, подобрени. Тази също не е лоша икона. Това е иконата на Моисей на неопалима екапина. Повтарям още веднъж. Моисей застава пред тази капина и вижда, че тя гори, ама не изгаря. Листата остават цели, стъблата остават цели и се чува Божият глас, който му казва: Моисее, събуй си обущата, защото земята, на която стоиш тук, е свята. И думите, които чуеш, трябва да ги изпълниш. До този момент Моисей не знае, че той е Божият избранник, който трябва да изведе евреите от египетското робство. Събува си обущата и той чува тези думи. Но понеже Моисей е бил малко пелтек, заеквал, затова казва: аз не мога да говоря с фараона, не мога да говоря с другите хора. И Бог му каза: аз ще изпратя с тебе брат ти Аарон. Ти ще получаваш от мене информацията, от мене ще получаваш думите. Това, което трябва да предаде на фараона, а брат ти Аарон ще предава на фараона думи, които аз се дадах. Нали? И тогава жезъла на Аарон, нали, когато отива пред фараона, му пуска, прави му чудо, чудеса. Нали? Става на змия. Тогава се получават няколко лишби, на които фараона не се покорява. Появяват се жаби, скакалци, мор по добитъка, река не остава червена, кървава. Само и само фараона да ги пусне, да напуснат тази земя, да не бъдат вече роби. Разбирате ли? И ние по този пример, когато влизаме в храма, сега като влезем в храма, в алтарната част, където се намираше корена неопалима екапина, си забуквил буквите по примера на Моисей. Да чуем Божият завет, Божието наставление и Божиите думи. Разбрахте ли го вече? Да. Кима питиш, нали? Да. Така. Ето. Сега продължаваме натам. А тук също Моисей, нали, получава 10 Божии заповеди, пак се събугобущата. Ето, Бог му дава скрижалите с 10 Божии заповеди. И това е една от най-известните икони на Благовещението. Тази икона е един от уникатите на Благовещение. Синайското Благовещение се казва. Влизаме навътре, няма да пипате, няма да целувате иконите. Тук ще намерите на много места, ще видите изображенията на Моисей. На света Екатерина с уръдията на мъченията, с колелото и с нейните мъки по време на нейното светийство, на края, когато ги очищи главата. Виждате, тук Бог ѝ дава чрез един ангел венец. Света Екатерина се изобразява с корона. Защо? Вчера той ми спомена на кратко житието. Ние не го разбираме много. Как бъде, понимайте по-руски? Бързо говорите. Няма нищо сега. Бавно. Аз ще ви повторя. Света Екатерина е от Александрия. И когато е възпитавана като дете, възпитавана в християнската вяра. Но когато станала голяма девойка, била много красива, много умна и баща е бил много богат. Предлагали различни така
желаящи кандидати да се омъжат, да се омъжат тя за тях, да изтънат. Но тя казва, когато намерите достолепен така партньор, ерген за мене, който да бъде по-красив от мене, по-умен от мене и по-богат от мене, чак тогава ще съм жена за него. Но такъв не се намира. Тогава един монах и дава една икона на Света Богородица и казва: ето, този младенец е най-умният на света. Защото той е създал този свят. Това е Словото Божие. Това е Христос. Той е най-красивият на света, защото неговото лице е светлината на този свят. Той е най-богатият, защото той притежава цялата Вселена. И тя казва: да, искам да го видя. Но иконата на Света Богородица с младенеца той е подарил и казва да се молиш вечер, преди да заспиш пред тази икона. И един ден лицето на Христос просияло, оживяло от иконата, и той дава един пръстен и казал: от сега нататък няма да си търсиш земен жених, ти ще бъдеш невеста Христос. И този пръстен го видяхте при майка на ръката на Света Екатерина. Не видяхте пръстена, видяхте нейната нетленна ръка, която е съвършена. Стои кожата, кръвоносите съдове се виждат. Али? Вижда се нейното нетление. Нетлението на Света Велико Мъченица Екатерина. Тя се изобразява винаги с корона. Виждате царица като невеста Христова. Така се изобразяват и другите мъченици, девици за Христовата вяра. Така се изобразява Света Марина, Света Неделя, продължаваме натам. Манастирът води 1500 години непрекъснат духовен живот. Начинът му на живот е уникален, както и съкровищата в него. Тук вътре всеки поклонник може да види богата колекция, която не съществува никъде другаде. А най-важната реликва тук са светите икони, които са енкаустични и са от 6 век. Енкаустиката е техника, при която цветителните вещества се смесват с восък и смола и се нанасят с нагорещено желязо или с друго средство. В Египет тази техника датира от 2 век преди Христа. В музея е изложена една от най-главните светини на манастира, прочутата синайска икона на Господ Исус Христос, правена по тази техника. Тя се смята за уникална, защото лицето му има 2 лика. Едното око е строго, другото милосърдно. Тоест, строгостта е справедливостта и съдът Божий, докато милосърдието е милостта и човеколюбието. Тук се намира и иконата на Мойсей с неопалимата капина. Чрез ръкописни кодекси и многоценни творби на църковната металообработка се открива делото на монаси от миналото, но и на благоговейни поклонници, които пристигали от далечни места. Значим брой реликви показват благотворното влияние на манастира и към други народи, където поддържал развиващи се метоси. В манастира се съхраняват 2 скъпоценни старобългарски пергамента – синайски псалтир и синайски требник. Ценен експонат е копието на фермана на Мохамед. Договор с права, които основателят на исляма Мохамед предоставил през 623 година. Този договор допринесъл решаващо за запазването на манастира до днес. През 7 век, когато по тези земи нахлули мюсулманите, завзели светите земи и Египет, опустошили манастирите по тези земи и избили монасите, този манастир останал непокътнат. Бранела го от посегателства, охранителна грамота, която лично Мохамед дал на манастирското братство. Легендата разказва, че в юношеска възраст, когато Мохамед пътувал с търговски керван по тези земи, бил подслонен от гостоприемните монаси в манастира. Затова, когато през 625 година игуменът на манастира изпратил в Медина при пророка делегация с молба за закрила,
Те носили със себе си грамотата на Мохамед. Султан Селим I завладял Синай през 1517 година и взел със себе си атинамето на Мохамед. А на монасите оставил копие, което и до днес се пази в манастира. През 641 година в манастира нахлули араби-мюсулмани. Но той не пострадал. Монасите продължили обичайния си живот, но броят им постепенно намалял и през 19 век достигнал едва 30 човека. В началото на 11 век в манастира била построена джамия. Този ход предпазил манастира от погрома, който му вещаял фанатичния халиф Хаким. Предупредени от бедуините за нашествието, братята само за 3 дни преустроили едно от помещенията в джамия и халифът, като видял полумесеца, бил принуден да отстъпи. Библиотеката на манастира е една от най-значимите в целия свят. Разполага с 4500 ръкописи и голям брой древни печатни книги. Първият летопис, първият превод на Стария Завет е направен от тук. Нали? Най-първият превод, аз ще говоря в автобуса, това е превода на 70-те тълковника на Стария Завет. 70 мъдри мъже, които били избрани от един фараон, македонец. Знаете ли кой е той? Александър. Птолемей II се казва. Това е третия фараон в Египет, който е македонец. Първият фараон македонски е Александър Македонски, вторият е Птолемей I и след това е Птолемей II, неговия син. Той събира 70 мъдри, отварям тая скоба, за да ви разкажа нещата. Той събира преди да се роди Христос, около 250 години при раждането на Христос, събира 70 мъдри мъже и им казва, искам да препишете свещеното писание на евреите от арамейски на гръцки език. Защо? Защото библиотеката в Александрия, къде ще бъдем с вас, е създадена, но вътре няма важната книга. Книгата на евреите, книгата на Библията, на Стария Завет, нямат преписане на гръцки. И той ми дава тази запад да препишат на гръцки. Преписвате и тогава един от мъдреците се казва Симеон. Каква момче е Симеон? Той трябва да препише книгата на пророк Исаия. И когато отишъл от тази книга пророк Исаия, прочел: ето, девицата ще зачене в утробата си и ще роди син, и ще му рекат името Емануил, което значи с нами Бог. И той казал, тя не може да е девица, да ражда и пак да е девица. И променил думата девица с думата жена. Музей е много красив. Виж колко стъгни Евангелие има. Това са все Евангелие. Не пипайте, моля ви, защото ще реагира там защитата и ще ми хвазваме. Е, тук е още един ферман. Рюкзак има ние. Това са все фермани, които дават свободата и правата на манастира. Това е ли купъс? На арабски. Има и на арабски, има и на гръцки. Я ви кажете сега, е тази икона какво изобразява? Айде. Е тази икона какво изобразява? Не, това е сигурно Йоан Богослов, който прави откровението. И това е ученика му, който го записва. И Прохор, да. Аз съм ходила там в пещерата. Ти ходила ли си там? Да. На остров Патмос. На остров Патмос. Кой е ходил на остров Патмос, освен тази госпожа? Да. На остров Патмос се намира една пещера, пещерата на Свети Йоан Богослов. Виждате ли го? Той слуша Божието Слово, тук тази Божия ръка е Божието Слово и понеже той е възрастен, вече слабо чува, не може да пише, защото не вижда и затова дякона Прохорус, нали, пише откровението на Свети Йоан Богослов. До година ще отидем на остров Патмос, има ли желаещи? Да, ще се намеря.
На територията на манастира са разположени следните светини: манастирската библиотека, около 2000 икони, някои от които могат да бъдат видени в храма, неопалимата капина, базиликата на преображението, мощите на света Екатерина и изворът на Моисей, камбанарията с двете камбани, подарена от руския цар Александър II. Освен преписи на свещеното писание, църковни слова и богослужебни книги, тук могат да се намерят и медицински текстове с билкови лекове за различни страдания. Това е кладеца на Моисей Сепора. Ако искате да текне вода, трябва някой да дойде, за да върти колелото. Кой ще дойде да върти? Ела тук да върти. Ето гъвника. Надявам се да въртиш колелото, за да ще текне вода. Ако текне вода, си правен. Върти. Силно върти. Виж, погин. Ето, давай, ще върти, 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 върти. Върти. Който иска си елея вода, си ми учите. Върти, да дай си кръв. Браво. Върти, върти. В манастира се намира и костницата. Тези кости, които виждаме, са на отците, които са се упокоили тук. Много чудесни истории са запазени тук на това благословено място, където дважди е осветено и от Божието присъствие, и от светците, които са живеели тук. По-възрастните отци казват, че от черепите изтичало миро. Тук е и тялото на преподобни Стефан Синаит. Живял е тук през 6 век. Свети Йоан Лествичник говори за преподобни Стефан Синаит и казва, че живеел малко по-надолу от Светия връх, близо до пещерата на свети пророк Илия. Там се подвизавал. Можем да видим дясната ръка на преподобни Стефан с кожата, ноктите, както държал броеницата си и се молил, така и починал. Така е от 1500 години. Когато Юстиниан построил манастира, заселил близо до него 200 семейства на войници, 100 от бреговете на Червено море и 100 от областта на Александрия. Тяхна била отговорността да пазят и защитават областта и монасите от нашествията на варварските племена. Днешните пазители на манастира са потомци на тези семейства и представляват едно от бедуинските племена на Синай. Бедуините са изключително дружелюбни до такава степен, че могат да бранят манастира с телата си. Бедуините защитават манастира, а монасите се грижат за бедуините. Манастирът Света Екатерина раздава веднъж месечно хранителни продукти на бедните семейства бедуини в 6 села, намиращи се в близост до манастира. Бедуините смятат монасите за част от техните семейства. В манастирът, когато се подготвя хляба, първо се започва с молитва, пее се тропара на Света Екатерина, след това монасите и бедуините започват да месят хлябовете. Нужни са 140 кг брашно, за да се приготви хляба за бедуините и монасите за една седмица. Това благословение присъства още в далечни векове. Една от тайните на манастира е милостинята. Манастирът винаги е давал. И важното е, че манастирът е бил проводник за общуване с Бога, който е помагал на отците да общуват с Него и чрез това да ходатайстват за целия свят. Когато се служи една литургия, се служи за целия свят. Това е едно всемирно явление. Второто пришествие ще настъпи, когато престане да се служи света литургия на земята. Литургията е една работилница за святост.
която изковава душите. Присъствието на света Екатерина на това място показва, че Христос е сущий и присъства тук. Това са първите думи, чути на това място. Днес манастирът е със статут на автономна православна църква под патронажа на патриарха на Йерусалим и обявен от ЮНЕСКО за обект от списъка на световното наследство. Един такъв манастир, един царски манастир, не е възможно да няма голяма официална врата. Вратата отсреща е голямата врата на манастира, която била зазидана през 11 век, поради прииждането на някои племена от Саудитска Арабия, които били по-фанатични и от мерки за сигурност отците зазидали вратата. В горната част на вратата има три кръга. Двата кръга са задължението, което манастирът има към бедуините и поклонниците, докато малкият кръг е символ на задължението, което имат бедуините към манастира. Тази врата някога се е освобождавала от камъните и отците я отваряли, когато приемали или патриарх, или някой цар. Днес не се отваря и когато някой дойде, минава смирено през тази малка вратичка. Добро утро на всички! В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин! Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни присне во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христе Боже, благослови нашия път, нашия ден и нашите начинания. Изпрати ни мирни срещи и добри другари. Проводи ни своят ангел-пазител, който да ни предпазва и запазва от всяко зло, както си го изпратил на Твоят раб Тодия по пътя му. Защото Ти си пътя, истината и живота. И затова прославяме Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Лек, приятен и благодатен път на всички ви желая. Тръгваме за град Кайро. По пътя, разбира се, ще спираме на няколко места. Сега, понеже ме попитахте какво представлява Светата литургия, казвам по наш български език Светата Светата, а на гръцки е Евхаристия. Евхаристийна служба означава благодарствена служба. Евхаристо е благодаря. За какво благодарим на Бога? Благодарим на Бога за това, че е наш Създател и Творец, че ни дава диханието за живот и нашето преуспяване в живота въобще. Какво става на Светата литургия? На Светата литургия се претворява хляба и виното в тяло и кръв Господа. Господ Исус Христос на Тайната вечеря в горницата в град Йерусалим, която горница съществува и до днес, Той извика Своите ученици, това е преди Пасха, вика Своите ученици, за да им покаже Новия Завет. На тази тайна вечеря Господ Христос казва: един от вас ще ме предаде. Те го питат: кой Господ ще те предаде?
казва, този, който топне с мене в блюдото, той ще ме предаде. Който топне с мене в блюдото, т.е. който е потопил хляб. И тогава Юда става действителният предател, но всички стават предатели. Така ли е, Соня? Защо всички стават предатели? Защото всички се отричат от Христос и бягат. Ама бягат от страх. И когато Христос го хваща, само апостол Петър посмял да отиде до там, другите апостоли се отрекли от него, преди път, а апостол Петър се влече отрекли от него три пъти. Тази тайна вечеря, която дошло времето, Христос взел хляба, благословил го, преломил го и казал: вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас и за мнозина се проявява за опрощаване на греховете. После взел чашата с виното и казал: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Именно от тази тайна вечеря Христос дава истинското богослужение, безкръвната жертва. Безкръвната жертва, това е хляба и виното, което по време на литургията стават тяло и кръв Господни. Разбрахте ли, деца? Така че, когато се пречистяваме в църквата, ние се пречистяваме с вино и с хляб, но това са тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Някои от вас сега днеска се пречистиха, нали? Колко се пречистиха? Я да гледате ръце един. Аз. Браво. 4, 5, 6, 7, 8 човека. Идеално. Да. Това означава, че вие днеска сте приели Христос в вас. Вашите души, вашите сърца, за което ви благодаря. Като не еде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. Тоест, всеки християнин, който чувства себе си християнин, е длъжен да приема тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Обаче за това трябва предварителна подготовка. Изиска се пост, молитва и покаяние. Понякога човек може да не пости, ако има причина за това. Ако има здравословни причини, ако е на път или благословението на свещеник. Какво означава думата пост? Пост е нещо, което е завещано от Господ Христос. Време на поста човек трябва да се въздържа както от храна, така и от сладострастия. И най-вече от зли думи и зли помисли. Понякога свещениците дават позволение за причастие, имайки предвид немощта на някои хора, които боледуват често, на някои, които нямат тази възможност да постят, т.е. да не ядат влажни храни, месо, млеко, яйца и нещата, които са установени от църквата. Всеки християнин е дължен да има своя духовен изповедник. И когато човек е на път, понякога няма предпочитания от храни. И ако е взел благословение от своя духовен наставник, по време на пътя, ако има възможност да яде пост и ястие, ако няма възможност, може и да блажи по благостта на свещеника, който е благословил за такова пътуване. Когато човек пътува, е хубаво да... Аз говоря за нас по болниците. Е хубаво да носи Христос в себе си още по-близо. Тоест, където има света литургия, невъзможно да взема свето участие. Вие, повечето от вас, бяхте с мен на този гроб и видяхте, че там, на Светата Земя, всички поклонници се почистяват.
своего